И здравейте хора, днес ще снимаме в BGMC. Тук с мен е Валката. Кажи хай. Кажи хай, бе! Хай! Ето. И днеска може да ходим на PvP. Онзи ден ме проверява за хак. Грешка на езика. За хак и не съм хак. Това е честен и с шлямаци моя. Така както виждате, не сме много богати, само про 8 бутушки. Сървъра, разбира се, че ще го има в описанието на клипа. Не самия сървър. Тук е нашия приятел Джиджи Дял, който тази идея не му харесва, ми си направил първите табелки, но ние също го последвахме, което не е много правилно. Това не е хомето, скромничко е, не сме много богати, протройчици. На ивенти там се вземат адски много протройчици. Прочетворки тук. Родим. Пак прочетворки. Пак прочетворки. И отново прочетворки. Potion King, Eastern Health King. Тук с нас живеят още някъде двама-трима. Значи тук живеем основно аз, Шлямаца, Golden Twist, не, АПСДАА му е името, той в принцип е Golden Twist. И един къв сетил, тъй като името му е странно, защото не можеше да влезне с друго име. И сега ще се опитам не ще се опитам просто да къде снима клипа. Това е нещо като пробен клип. И сега ще ходим на PvP с ето пингерас тук, нали? Лично. Че. Богати сме, може да направя томбола някой ден с фулка и примерно нещо такова. И сега, къде ще ходим? На LARP PvP или на LARP Kit PvP? На LARP Kit PvP. На LARP Kit PvP. Не се вижда много добре това тук, тъй като още го размишлявам, така да го кажа. Не съм го научил. Да, аз съм сега майнер с Breaking 3 меч, най-вижданка, спидка и сренка. Сега тръгваме на лов. Ето от тъпана беше в партито. Аз съм в неговото партия. Ще почвам да снимам доста изрядно, бих казал. Както виждате, аз съм лейбимот. Тук горе показва стренка, спидка, ако не виждате и тук. Имам също и да мога да правя формички. Трябва да кажа. Готин е лейби мода. Ще напиша в описанието как да го намерите. И ще оставя скайп за връзка. Също малко е трудно да се сваля. И ако аз не успея, ще ви посъветвам се насочите към ето този пич, Шламат, който ми помогна за свалянето на лейби мода, тъй като аз преди също се го бях свалил, обаче нещо му е било променено и той го разбра и ми помогна. Точно така. Никой не идва на LARP Kit PvP. Както виждате имам сега... Ама ти забрави да напишеш, кажете хай на YouTube. Не му е времето сега. Както виждате имам 1162 кила, 1133 умирания, 22 870 парички, XP 39 085, не 3985 и ранка ми е най-висок год. Нещо никой не вижда, затова ще имам на LARP. Опа. LARP, опа. Там е доста опното, бих казал. Дойде някакъв, не, също няма се... късно е. Късно е. Cute girl. Айде. Тук в принцип има хакчета, което аз не го одобрявам, да ви кажа това. И да, имаше един хак Dog 18 и там какво беше. Писах го на Мъка Дрими админчето, админа, модераторът, да го кажа. Той, естествено, че му пратих на скайпа снимки и той го ванна.
Тъй като му казах да гледа по-внимателно, защото на някой от едната снимка е показано как той псува сървъра и това не е много окей спрямо другите хора. Тъй като на някой им е приятно тук да играят. Примерно аз много искам тук да играя доста редовно, но нещата просто не ми се получават. Както виждате тук, дойде още един. Скочиха, макадрими. Май не мислят за хак, брат. Вай. Бра. Да. Както виждате, като гърл явно, тя... Харесва ми. То доста ми харесва. Ям доста супи, но това не е проблем. Шамът си не губи. Ой. Да, както виждате, си изплашвам доста лесно, тъй като влиза в гръб. И това не ми харесва. И те е страх от тълното. Това пък! Ето хора, както виждате, ето това имам предвид под... Взема! Ти не обиждай. Какво като влезем с хозуни, бе? Знаеш колко ме е бе? Вака ни съвет, няма пил. Както виждате, аз точно за това ви говорих. Жалкари 2 в 1. Ние точно не сме жалкари, аз само ще убия. Но все пак да сме двамата. Тъй като има доста хакчета, бих казал. Един от тях вече е бан. Имаш един гъта, бъха ли беше, какво беше? Голяма даденост. Нещо повече. Чета май в сървъра още. Ето Алекс, него няма сървър. Да, бъга ДФ е хак също. Да, този клип, ако някоя кълачка скочи, ще го прати на Мъка Дрим или на Ванката БГ. Те са в скайпа ми, тъй като Ванката му проверяваше за хак. А Мъка Дрим му бях написал една преди малко. Може ли да ти пратя снимки на хак? Той каза да, разбира се. Да му пратих и го банна. Така че... Вършат си работата, не като в някой сървър и да не си вършат работата. Да, примерно MC Fresh, мен там съм баннах 2 пъти, но не точно заради хак, то даже не бях хак. Първият път беше, защото бъгахме айтем, което никъде не пише, че е забранено. Много хубавия съд са 56, не ви съветвам да се абонирате за неговия канал. Реши да ни банне перманентно. После ни банна и един ден така стана, че аз си играя просто PvP и някак се ма киква и стоях за какво е. И като го разгадах, почнах аз да правя така, обаче аз издадах боя. Така да кажа, аз пострадах от тази случка, където не бях виновен. И оттам започнахме да играем в този сървър. В най-скоро време ще има и ревю, да се го знаете това. И да, бих ви посъветвал и вие да влезнете, тъй като е доста забавничко. Може да си играеш, не е проблем, имам пред хубав е сървър, нямам думи какво да кажа за него. Перфектен е, лоши думи за него нямам. Шламаца доста имам предвид, че този не е основният сървър, където играем. И сме доста доволни от него. Нали? Ето го. Тук е. Пършка като жена, но това не е проблем. Аз бих казал, че съм средно добър на PvP. Той също шамът е добър, но с много малко по-недобър от мен. Чак по. Малко не по-добър. Ти си доста по-добър от мен. С комбата момата. Края, Саши ме е мютнат. Гледай. Ако си спреш да спамиш, може да не тъмне. Ще да кажа бот атака. Да, между тук доста често има бот атаки.